Телевизия Европа, гледате Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Няма как след такива разговори, които преплитат настояще, бъдеще и до голяма степен ни връщат към миналото, да не си припомня един много характерен за онези години филм. Онези години, имам предвид годините преди 10 ноември. Когато Тодор Живков навърши 70 години и се появи филмът «Човек от народа». И този филм, колкото и да беше идеологически, плакатен, пропаганден, във всички случаи беше филм, който пораждаше мисли за тезата и антитезата, за откритото и скритото послание на думите, на заглавията, на произведения, на онова, което всъщност те на практика ни съобщават, макар и да звучат по различен начин. Нещо, което в най-висшето си майсторство е постигнал Оруел, който използва изрази като Министерство на любовта и така нататък, всъщност съдържанието е съвсем различно. Човек от народа беше символ на диктатор, харесван и обичан от народа. Обаче, сега като си говоря с Христо Стоянов, се питам, айде, човека от народа беше просто една предпоставка, за да развия смисъла на темата, която ви предлагам. Има ли истинска народна интелигенция днес? Тоест, такава интелигенция, която народът да си я обича, тя да проистича от този народ, да не се срамува от своя народ, да бъде творческа и едновременно с това да бъде опростена в начина си на общуване с хората. Има ли, Христо, такава интелигенция днес? Сега ме настъпа по мозъка. Що? Защото това е старата ми теза и аз съм го писал на много места. Между другото има и едно есе в тази книга по този повод. За борба за самочувствие, но ние първо нямаме интелигенция. Имаме интелигентни хора, но нямаме интелигенция като общност. Интелигенцията е дори генетично предпоставена. Ние нямаме такъв период от време, в който две поколения да се развиват в една нормална среда, за да може да се предадат не само гените, но и знанията. Дано от тук нататък нещата да продължат по друг начин. Аз не смятам, че кармата на Балканите е толкова сериозен фактор в цялата тази история. Но е, че какво е кармата на Балканите? Да не би да няма интелигенция? Бърът ни е погреб и така. Ние нямаме интелигенция. След Борис I нямаме интелигенция. Интелигенцията е съвкупност, тя е резултат, тя е продукт от време. Възпитание и развитие, еволюция на гените. Чакай да те изненада, малко да те поставя на тясно. Добре. Защото прекалено обичам много да се разприказва. Кажи ми, интелигенцията би ли следвало да бъде разглеждана като функция от потребността на едно общество да има интелигенция? Едно общество първо не би могло да се развива без тази интелигенция. Ема, като казваш, че нямаме интелигенция, казваш, че не се развиваме. Казвам, че имаме интелигентни хора, но нямаме интелигенция като общност. Това е също... Знаеш ли, сега ще ти дам за пример любимия ми философ, той вътре се опитва да го обясни това нещо. Светът като воля и представа. Спомниш си основния постулат вътре, че светът не е това, което е, а това, което си представяме, че е, и ни трябва воля, за да постигнем представата. За съжаление, в България няма кой да създава представа. Как да няма затова, кой? Затова интелигенцията, т.е. интелигенцията е тази, която би трябвало да създава представи и волята нацията да върви и да създава. Този философ не е ли отживял времето си и не е ли не по-скоро отживял свързан с една... Не отживял времето си. Катастрофирала анахроничност. Имаш предвид национал-социализма, защото е един от любимците на Хитлер, но това не го е по-малко философ.
Не, защото той е романтичен философ наистина, но романтиката е необходима в развитието на едно общество. Виж, ако ние имахме хора, философски тези на този. Ако имахме хора, извинявай, ако имахме хора, ако имахме интелигенция, която да създава представи, ние нямаше да тънем дори и в този парламент в дребни ежби, защото дали е ляво ориентирана или дясно ориентирана. Имаш социологът Андрей Райчев, който още от малък развива тезата за малката правда и голямата правда. Какво по точно... Това не беше ли Брежнев? Не, това е брежневска стилистика, но това е... Малката и голямата са, правда, да, не беше ли книгата на Брежнев? Не, как на Брежнев, това е на този. Младата личност и малката правда е Андрей Райчев, а концепцията за голямата и малката правда може би по-скоро и Стоян Михайлов я Брежнев разлива. Има такава книга? Не, Брежнев има? Малката правда има? И голямата правда, а е малката земя. Не бъркай малката земя на Брежнев с малката правда. И този път ме хвана на тясно. Малката да, земя. Да. Малката земя, там е битката, където Брежнев без да участва в боеве, да, го правят да, генерал. Земя, да. Точно, Леле, може да. Ли между малката правда и малката земя да направиш грешка? Бе? Това се едно, направи аз да грешка. Те объркам добре. С... И си нямам една Лина да ми прати SMS, че съм сбъркал. Не, тя би ти пратила, ако имаше телефон също, при теб. Също, що ми прочетеш, кога съм написал? Е, това е Лина, Лина, аз поне съм брат Пит, а пък, нали, като който е бил 7 години в Тибет, моята жена накратко се нарича, разширено е Анжелина, защото ако аз съм образа на брат Пит, и ето какво е написал Христо Стоянов на Лина, отворения прозорец на Жоро към света на литературата. Защо това е така? Защото всеки път, като объркам Гегел с Хегел с Гогол, и тя ми праща SMS и да поставя нещата по точните им места. Да. Ама ти точно това направи. Обърках Хегел с Гогол. Като класически съветски интелигент. Това е заради руското Г. Да, Гегел, наистина. Гегел с Гогол, нали? Точно така. От Гегеля до Гоголя и обратно. Обаче, ти говориш за... За малката правда и нещо, което, за малката земя. За правенето, да. На продуцирането на представи и на образи. Ми, това е идеологическа дейност. Тя... Не, тя е философска, по-скоро. Идеологията е... Тя е функция от... Функция от философията. Ама добре, ама да. Чакай да ти кажа. Така ти можеш да внушиш през някоя супер студена зима, че всъщност е топло, защото управляваща партия или конкретно към момента правителство полага грижи на хората да им е топло. Или ще те вкара на топло. Не, няма значение. Ако си достатъчно интелигентен и обясниш, че е студен. Разликата между правенето на представа и реалността, защото реалността е състояние, което всеки човек го вижда сам. Той може да си направи изводите. И когато започне една група да му прави представи... Не може да се направи изводите, защото човек е еготично същество, т.е. егоистично гледа. Света е затворен в неговата малка правда, малката му земя. Този път ги покрих и двете. Така ние гледаме и на политическия живот. Ние гледаме от позицията на Аза, т.е. докъде може да се простре всичко това и докъде може да ме обслужи една политика. Абсолютно всеки мисли по този начин. Той казва, аз отивам в чужбина, защото тук не мога да се справя. Той не иска да промени нещата тук. Той иска да отиде там, където му е готово. Имаме такова есе за българите, където бягат в чужбина. Където му е готово. И тогава до какво опираме? Да, че няма кой да създаде представа, за да се променя нещата. Кажи ми, Хайдегер отрича ли Ницше или го доразвива? Щом си такъв философ? Не съм такъв философ. Волята... Всъщност, всяка философия доразвива предхождащата. Не, защото ако дори говорим за воля и представа и да, за образи и за изграждането на една, как да кажа,
личност на свръхчовека през Ницше, да, то Хайдегер ти развива тезата за битието и времето и той те вкарва в нещо, което хората не си дават сметка, но докъде се простира възможността да ми се влияе, докъде се простира възможността да побеждавам, има конкретен отговор. И той е до тогава, докато не приключи конкретното ти житейско време. Това е. Защото да, като си излезеш от този живот, да, няма кой да ти влияе. Но излизаш. Но не излизаш като част от еволюционния процес. Какво значи еволюционен? А, на фона на това, защото това е логиката, процес какво е? Това е логиката, която мнозина българи... Това е измамност. Да. Но всякакъв колективен процес е измамност на фона на разбирането, че човешкото същество е само за себе си. То живее собствения си живот, има собствено физиологическо да, време. Къде виждаш еволюция? Утре ще пукне Х, Y, Z, нали, в смисъл да ме прощават Х, Y, Z, нямах тях предвид, друго класификационно измерение, няма значение, но какво го интересува да се върнеме, другарят ми завинаги мълчи на мокрия цимент с ръце прострени, той предпочел да падне по очи, отколкото да падне по колени. Е, този образ е заключен във времето си. И този човек, който е предпочел да падне по очи, отколкото да падне по колени, интересува ли го еволюцията, след като вече образа на паднал по очи означава, че вече не е сред нас? Но за да стигне до това, той се интересувал точно от еволюцията. Защото иначе не би се противопоставил на каноните и на времето, в което се опитват да го ограничат. Човек по някакъв начин иска да се продължи. Това е неговия инстинкт. Тук вече не цитирам никого. Това е неговия инстинкт. Той се продължава чрез децата си, ако щеш, и чрез това, което създава. Въпреки, че в основата на творчеството стои отново какво щеш стои? Секса. Ами секса ми. Тя каза ми, че е девойка, кога я водех към реката. Ала имала си мъж. Да, Лорка. Лорка. И какво е това? Това не е ли най-естественото описание на естествените ти... Това е, между другото, поета, аз за това винаги съм казал, че жена поетеса няма. Как да няма, бе? Трябва да бъде патологично отклонени. Има няколко жени и те са патология. Не. Сафо... Девственица? Не. Лесбийка? Емили Дикинсън? Тук вече просто дори... ме уби. Не. Дори една багряна. Дори една багряна. Десанка която... Максимович, багряна, Блага Димитрова. Добре, ще изброиш някой. Според мен голямата поетеса в България, ако говорим за жена поетеса, е Валя Радинска. Изумителна поетеса. Валентина Радинска, да, съпругата на Коко Азарян. Не, тя преди да бъде съпруга на Коко Азарян, беше една великолепна поетеса. Не, окей, да, казвам да, само като да, обстоятелствено поестен. Но Вали е изумителна вели... поетеса. Извинявай, Пиленце любимо, Пиленце от злато, Петя Добарова, да, не е ли да, също великолепна поетеса? Тя обаче живее във време, когато още не е осъзната като жена. Тя умира на 17 години. Не забравя и тази подробност. Тя все още не е характера на жена. Тя не носи характерните белези на жената. И затова стана голяма поетеса. Тоест, тя е патология в този случай. Развали доброто впечатление, бе. Сексист. Не съм сексист, напротив. Напротив, дори и тук имам такъв текст. Добре, още по-обидно, жената... саксофонист. аз искам жената, стига сме се състезавали, стига сме обиждали жената. Жената носи красота, бе, мама му стара. А красотата какво ще направи? Красотата? Да. Ще събуди мъжа, ще да продължи. Ще спаси света. Значи чакаме тази жена... Това е Достоевски. Която, да, разбира се, че е Достоевски, княз Мишкин. Нали, да, е носител на тази фраза. Но какво се крие зад идеята за красотата, която ще спаси света? Това означава ли красотата на познанието или просто красота на мисълта, красота на реакциите и красота на
твоите отворени писма до България, които всъщност по-скоро с твоята конюнктурщина те приравняват до Кирил Христов. Но не забравихме да кажем за това България с малка буква. Еми, нали се питах в началото и ме отклони до какво достигна. Не, не си. Защото я превърнахме в нарицателно. Наистина я превърнахме в нарицателно. И е крайно време. Някои ми казаха, няма да я прочита тая книга, защото България с малка буква. Добре, направи я с голяма. Нека да я направим с голяма буква. Защо я превърнахме в нарицателно? Българин на моята визитка, знаеш, че е с главна буква, въпреки че пак граматично е невярно. Тук пак се проявяват пропуски в твоите познания по образност и по структура на думата. И това го казваш на поета. Да, точно така казвам на поета. Защото превръщането на едно понятие в нарицателно България, да, което име на държава в нарицателно, с нищо не означава, че е непременно нещо негативно. Пословичното трудолюбие на българина ще направи така, че за 800 дни, да, ели какво си казва Симеон Сакскобургоцки. Да, да направим това. Това не е ли пословично трудолюбие на българина, не е ли категория от порядъка на нарицателните категории? Какво лошо има, да, като чуеш българин да правиш връзка с пословично трудолюбие, ако е истина? Или лошото като чуеш българин да правиш връзка с Григор Димитров, който наистина е истински, да, българин, защото може да бие когото и ден, но когато се изправи срещу човека, с когото го свързваха като негов наследник, у него се задейства някакъв тенис Едипов комплекс и той не може да победи своя символичен тенис баща Федерер, защото, да, просто има комплекс. Да. Ето ги нарицателните имена. Защо, да, път трябва да е нарицателно име с малка буква, извън, разбира се, това, че нарицателните имена, доколкото си спомням граматиката, се пишат с малки букви. С малки. В английския са с големи. В немския. В немския всяко съществително се пише с голяма буква. Странна граматика. Мисля, да, че беше в немски. Но немския, да. Всяко съществително е слабо. А за да го направим съществително, собствено, какво трябва да се случи в България? Трябва всъщност самите ние да станем такива. Съществителни, собствени. Главни, да. Да, как да и станем? Да приемем. Ма как ще станем ние? Ето, с главни когато създаваме, букви? Когато създаваме представа. Къде се намираш ти с главна буква? Когато създаваме представи. Бе, къде се намирам ли? В телевизия Европа? Дълбоко грешен подход. Да. Според мен за създаването на представи. Може това би... е създаване на заблуди. Представата е, господи, създаване, човек, на заблуда. Човек, ама човек обича заблудата. Човек живее с заблудата. Ние се влюбваме в заблуда и се развеждаме с реалност. Това е истината. Ние се влюбваме в заблуди. И когато една заблуда е по-дълга, тя е по-красива. Абе, да ги накараме да се влюбят в Истанбулската конвенция българите. Аз мисля, че те са влюбени. И затова ли я гонат толкова на полиция? Между другото има текст за Истанбулската конвенция. Да, бе, има текст, да, за Истанбулската конвенция. Да? Сериозно ли говориш? Съвсем сериозно. Стигаме. Да. Те кога па си я написал тая книга толкова актуална? Това може да се каже, че е книга с писание, алманах, е, книга... Намери го това. Да. Вече с моите треперливи ръце, това е към края. Его, истерия славяно-български е феноменът хризантема в Гаврово. Защото там трагичното не е друго. Не мога да ти отрека невероятна. Още нещо за конвенциите, 177. Да, аз ще го намеря, ти ще прочетеш някоя простотия, моля ти се. Не. Аз те знам. Още нещо за конвенциите. Мисля, че идва времето, когато жените ще поискат да бъдат жени. Ще поискат за да се освободят, говори, от еманципацията. Ще искат мъжете пред тях да си свалят шапките и да закопчават при поздрав саката си. А сега да те питам. Човек чете това.
изречение. Кой век е писано? Няма ли някой да се обърка да каже, автора се казва Роберт Музил и книгата е Човекът без качества от времето на Австро-Унгарската империя? Защото говори за нещо, което е отминало и искам да се върне. Говори с носталгия за едно друго време. За 19 век. Емансипацията създаде не един нов социален, а и сексуален пол. Чакай да видя тук това, кога е писал. А ти не си го писал? Сега не съм го писал. А? Кога го написал? За Истанбулската конвенция. Бе, то се отнася до Истанбулската конвенция. Аха. Ама ти си срещу Истанбулската конвенция. Не, не съм. Ти си за подписването. Да. Правилно. Добре, добър финал. Трябва да свършваме. Ето как защото стигнахме. Всъщност там не става въпрос за, за това, което се опитаха да внушат на хората. А защо се опитаха? Това е страшното. Защото им изградиха представи. Субектът, който ще чете новините, сега е в един образ, след часове може да бъде в друг, затова няма да кажа кой е или коя е. Новините по телевизия Европа. Благодаря на Христо Стоянов.